Много се извинявам за страничния шум. Имам кученце, което е на 15 години и не му е много добре вече. И кашля миличкия постоянно. Пие хапчета за сърцето и така нататък. Това е друга тема. Иска да излезе за колективната енергия днес. Какво иска да излезе за колективната енергия днес? Добре. Любовна тематика. Има някакъв обожател, който даже не е обожател, ами енергията му излиза доста с дълбоки емоции. Не е някой, който просто е така лекичко ви е харесал. Може да е жена, може да е мъж, нали? Който какъвто е и каквато ориентация има, да си го пригодява. Аз просто говоря за мъж, защото аз съм жена, по-натурално ми идва, но нали, всеки да си го разбира както иска. Ще една карта. Много е някаква ситуация, която не е сработила, колкото и да му се е искало. Някакъв конфликт или нещо задкулисно, което ви е накарало да се отдръпнете и да си тръгнете от тази ситуация. Сега ще разнищим допълнително. Изкарваме още едно тестове. Тези карти, между другото, тези, много се ги харесвам. Взех си ги, когато бях на бригада в Америка. И си ги държа така близо до сърцето, защото ми напомнят за този период. Това падна отстрани. Събира смелост, според мен. Не ви е забравил и събира смелост. Иска да reach out, не? Иска да ви потърси. Обаче я няма смелостта. Липсва смелост. Притеснява се, че ако ви потърси, ще го осъдите или че сте му сърдити. При положение, че сте си тръгнали, със сигурност иска да ви потърси. Мисъл, вижте ръката, вижте клонката, абсолютно иска да се помири с вас. Дори да не е в любовен аспект, иска просто да знае, че сте си изгладили нещата и поне сте в приятелски отношения и няма никакви лоши мисли между вас. Сега използваме гадателските карти на... Оп! Те са готови да излизат, те са така. Даже да ни я вземем тая да излезе. Ако излезе втори път, ще знаем, че е било писано. Да, гадателските карти на Невена. Невена Цонева, всички я знаете. Ако не я знаете, потърсете, вижте. Много е добра. Много е... Едно, че е красива, безкрайно красива, но и енергията е просто един път. Секунда да му отворя вратата. Така, завърнах се. Да видим сега. Да разясним ситуацията с картите на Невена. Каква е ситуацията с човека, за който си мислите? Разяснение за ситуацията с човека, за който си мислят. Съвет. Отговор. Оп. Елен. Елен. Духовен авторитет, закрила, благородство, необвързан мъж. Предстои ти духовно пробуждане, идват добри новини и много късмет, най-вече в любовен и семейен план. Харесваш това, което си и хората се вслушват в теб. Внимавай с егото и гордостта си. Река и бумеранг. Река, между другото, беше картата, която изскочи в началото и върнах. Потокът на живота. Животът ти се движи добре, зад гърба ти има толкова много свършена работа, отпусни се и се носи по течението. Позволи на Вселената да ти донесе заслужените благословии. Точно тая беше картата и ви казах, ако е писано, пак ще излезе. Ето, че излезе втори път. Не трябваше да я връщам, но тя се намери пак път до вас. И третата карта – бумеранг. Очаквания, карма, дарма, причина, следствие. Каквото повикало, такова се обадило, завършване на цикъл. Връщат се енергии и преживявания въз основа на твоите действия, добри или лоши, те те настигат. Имай предвид намеренията си и поеми отговорност за последствията от действията си. Много хубава карта. Така. От трето тесте за финал искам да попитам какви са мислите в този момент на човека, за който си мислите, какво си мисли той за вас. Това видео няма нужда от фонова музика. Бари просто се погрижи. Благодаря Бари за кашлящата симфония. Така, какво си мисли човека, който сте си наумили? Какви са мислите му в момента за вас? Това тесте, между прочим, аз да обясня, нали, за всяко тесте. Това тесте ми е подарък от една моя много добра приятелка. Това ми е второто тесте. Първото, което имам,
си го бях принтирала от интернет, така че това ми е реално първото адекватно тесте, което имам. Но дали е принтирано от интернет или не, няма значение принципно, но това тесте също много си го обичам, защото има история, има любов, мисъл зад него, подарък ми е. Така, да се съсредоточа, много се разсейвам. Така, какво си мисли човека, който сте си наумили за вас в момента? Мисли си, че сте не в конфликт, но просто, че сте му сърдити по някакъв начин. Което пак казвам, може и така да е, но честно казано не го усещам да е така. По-скоро сте на една вълна и двамата и искате да знаете, че сте се разбрали по някакъв начин и че всичко е окей. Да, ето да. Мисля, че всичко е любов и светлина и няма никакви тегави настроения между вас. Което е много хубаво, в смисъл. Важно е дори да има неразбирателство, крайният резултат да бъде позитивен, всеки да си извлече поука, всичко се случва с причина, така че понякога просто нещата се случват по непопланувания начин, да не кажа, че винаги се случват по непланувания начин, но е важно да има комуникация. Ясна комуникация, просто трябва да го изговорите това нещо, на една вълна сте. На една вълна сте и всичко ще бъде наред. Това е което мога да кажа в момента. За персонални четения, разбира се, може да ми пишете. Ще се радвам да помогна, тъй като на всички ви е ясно, че няма как, ако го гледат това видео, не знам си колко броя хора, аз няма как да гледам за всеки адекватно, разбирате ли, за всеки историята му е различна. Така че колкото по-ясен е един въпрос, толкова по-ясен е и отговора. Така че заповядайте, не хапя, пишете ми, ще се радвам да направим едно персонално четене.